Е, с това ферибот, че трябваше да отпътувам до Сан Джорджо или Римаджорно, или как се казваше, първото от Чинке Тере. Обаче тук красотите ме задържаха. Отложихме го. След 2 часа трябва да има още едно и него вече наистина трябва да го вземем. Ако въобще искаме да стигнем до Римаджоро. Или както се казва. Да. Ферибочето прави този специален завой, за да покаже на туристите, пътници нови гледки към замъка, построен върху скалите. Освен ако не е специален туристически ферибот, а този, който се ме сървал, е този. По-скоро той ми прилича на този, който ми е тървал. Който цепи директно към целта. Чинке Тере. И двата ще стигна до там. И аз. След час-два.